От декември месец 2019 година екипът на Антикорупционен фонд работи по нов проект, свързан с прозрачност и отчетност на местните общини. Проектът се финансира от фонд Активни граждани в рамките на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Общините са онази част от властта, която е най-близо до гражданите, най-видима. Гражданите имат буквално пряк досег, непосредствен досег до местната власт. И ако общините са това звено, което е максимално отворено, максимално прозрачно към гражданите, включва гражданите в различни видове инициативи и действия, това ще даде възможност самите граждани да се чувстват съпричастни, да се чувстват част от управлението. Каква е целта на проекта? Основна цел на проекта е да се подобри системата на отчетност и интегритет на местната власт, като по този начин се създадат условия за противодействие на корупцията на местно ниво, като това стане с активното участие на самите местни общности. Първата основна дейност беше да се направи анализ на всички онези нормативни документи, стратегически документи, които регулират отношенията в рамките на местната власт, отношенията на местната власт с гражданите, възможностите за прозрачност, за отчетност, за гражданско участие. Именно на тази база изработихме стандарта, който предлагаме за отчетност, за прозрачност, за интегритет на местните власти и наръчник, който показва как стандарта би се прилагал на практика в отделните общини. Междувременно изградихме нашата партньорска мрежа с именно тези граждански активисти и журналисти. И трябва да подчертая, привлекли сме журналисти, които през годините са доказали своята независимост. Част от тях са разследващи журналисти, наблюдават процесите в местната власт. Така че журналисти и граждански активисти по места са нашите партньори. Какво предстои да се случи в работата ви по проекта? От тук нататък предстоят срещи с кметовете, срещи с общинските съветници, срещи в областните съвети по антикорупция, също така срещи с местните граждански общности. Освен това, планираме да след провеждане на тези срещи, особено с представителите на публичната власт, да адаптираме стандарта към или конкретни негови части към нуждите на конкретната община, така че той да бъде наистина максимално полезен. Ние сме наясно, че не във всяка община ще може да се работи по целия спектър, който покрива стандарта. Също така наблюдение по спазване на стандарта, което ще се извършва по два начина, чрез работата на местните координатори и чрез онлайн инструмента за подаване на сигнали на сайта на проекта. Освен това, ще проведем застъпническа кампания с цел стандарта да бъде прият като част от местното законодателство в конкретни общини. Важно за онлайн инструмента за подаване на сигнали е също така, че ние ще обработваме тези постъпили сигнали и там, където наистина има нередност, има установен проблем, ще работим по линия на това тези нередности да бъдат комуникирани на общността и на въобще на публиката и също така да бъдат сезирани компетентните институции с оглед предприемане, компетентните контролни институции с оглед предприемане на последващи действия по тези нередности. Тоест в резултат на проекта тези местни общности, с които работим, и като граждански активисти, и като журналисти, различни неформални организации, те самите ще се чувстват по-силни, по-уверени да изискват от органите, да търсят своите права, да настояват за различни промени, да имат някакви каузи в подкрепа на цялата местна общност. Тоест, проекта наистина има няколко различни измерения, но в крайна сметка цели подкрепа на тези живи местни общности да държат под отчет на местната власт. Къде можем да намерим повече информация за проекта?
Проектът има специално изграден уебсайт на проекта, който се казва localintegrity.bg. Също така и през сайта на Фондация Антикорупционен фонд може да бъде достъпен този специален сайт на проекта. На сайта на проекта се намира и самият стандарт, който сме изготвили. Там сме се постарали да съберем най-важните европейски документи, които представят добрите практики в областта на отчетността и интегритета на местната власт и изобщо на публичната власт, и да ги преведем тези от тях, които не са преведени. Там има и резюме на анализа, който сме направили, а също така и разследвания на нашите местни координатори. Доста неща, които могат. Там ще се намира и този инструмент за подаване на сигнали, който ще може да бъде ползван от всеки гражданин, който би искал да сподели нещо, което счита за нередност в неговата община.